Pavel Jotov. Това е Елян. Ние сме от спортен клуб Combat Sport. И продължаваме нашата поредица с представяне на самоотбрана с оръжието Кобутан. Ние ще ви представим техники за освобождаване от захват с това оръжие. Но този път тези това освобождаване ще става с помощта на натискането на определени силно болезнени точки в човешкото тяло. Веднага искам да благодаря на всички, които ми писахте на електронната поща и съобщенията, които ми пращате на страницата. Ще се постарая да отговорим на всички въпроси в рамките на нашата поредица, която снимаме в момента. И сега започваме с първата техника, която ще внастимаме. Освобождаваме от захват на ръката. При този захват на ръката, с единената ръка, с нашето оръжие Кобутан, осъществяваме натиск в ето тази точка, наречена хъдло. Това е акупунктурна точка. Осъществяваме силен натиск, дърпаме ръката, нанасяме удар с празна длан и следващ удар в слабините. Още веднъж. Натиск, удар, удар. Друг вариант, ако са запанали нашата ръка или рамо, освобождаването от този път захват става чрез отново натискане. Този път натискаме центъра на дланта, силно, навътре към валото, същевременно с свободната лява ръка издърпваме ръката, за да се освободим от захват и нанасяме удар в слепоочието. Довършваме с удар в коляното. Още веднъж. Натиск. Дърпване. Удар. Удар в коляното. Друга възможна ситуация, която може да се случи, е да захванат ръката с нашето оръжие. Начинът, по който можем да се освободим тук, е отново да използваме Кобутан, завъртайки кипата, натискайки по този начин, въпреки надолу и ветник слабините. Още веднъж, захват, завъртаме ръката, натискаме ветник слабините. Очаквайте следващия клип с още по-интересни техники за самоотбрана